Прослушвайте тази настройка всеки ден, колкото пъти желаете. Сега ще чуете нещо, което ще промени вашия потенциал да пускате материалните ресурси в живота ви. Тази настройка променя състоянието ви и формира нов начин на мислене след всяко едно прослушване. Парите и възможностите са навсякъде и винаги и във всеки един момент вашата финансова реалност може да се промени драстично. Слушайте внимателно тези думи. Те са дълбоката истина, която ще преобразувате във вашите действия и знания. Парите са мощна енергия, която се подчинява на собствените си закони и няма никакви лични чувства към човека. Парите не обичат суетата. Те отиват при онези, които работят съсредоточено и постоянно са фокусирани върху нужният резултат. Парите ще си тръгнат оттам, където появата им предизвиква твърде много радост. Излишната радост и ликуване са симптом на дискомфорта, а това е признак за това, че не сте готови за тях. Парите няма да се задържат при този, който се тревожи за какво да ги похарчи, на кого да ги даде, от кого да ги скрие и как да не ги загуби. Всичко това създава в човека напрежение и дискомфорт, което ще го принуди да се отърве от тях. Парите няма да дойдат при онзи, който силно ги иска. Силното желание просто запълва вакуума, създаден от чувството за липси и убеждението, че не си достоен за тях. Силно искам означава силно не искам. И това ще се превърне в истинското послание на искащия разумна реалност. Истинското послание на човека винаги ще резонира с неговата реалност, т.е. ще се материализира. Парите си тръгват от онези, които изпитват за тях вина, от онези, които не могат да се отказват и не ценят ресурсите си, прахосвайки ги от чувството за вина, а не от чувството за сила и благодарност. Но когато си отиват, те ще отнесат със себе си и добрите взаимоотношения. Парите няма да донесат щастие на онези, които купуват любовта на другите или които с помощта на парите се възвеличават и се стремят да контролират останалите, било то работодател или родител, който дава пари на детето си, било то съпруга, издържаща мъжа си, или обратното. Ако човек се нуждае от пари, за да си реши проблемите, то проблемите няма да изчезнат никъде, а парите може изобщо да не дойдат. Парите с нежелание идват при тъжните и песимистичните. За да дойдат парите в живота на човека, той трябва да има планове за тях. Тоест, той трябва да има готовността да вземе тези ресурси и да ги пусне в реализирането на някаква мечта или идея. А наличието на план показва, че той разбира кога, какво конкретно и при какви условия възнамерява да купи или да реализира. Наличието на план винаги ражда активност и дейност, но не и суетливост. Суетливостта и приказките са всъщност бездействие. Те са преструвка, когато човек се страхува да си позволи това, за което говори. Парите се стремят към онзи, който е готов да работи. Той не винаги е длъжен да работи, но винаги е готов. Именно готовността да се действа заради целта и да се полагат усилия за осъществяването на своята мечта говори за готовността да се притежава това, което се желае силно. Когато човек е готов, той получава това, за което е готов. Парите хармонично и стремително пълнят джоба на онзи, който спокойно и с благодарност ги приема в живота си, при това без да променя отношението към себе си и към околните, т.е. без да се срамува, без да се подмазва, без да става по-надменен, без да се хвали, без да се сравнява, без да се възгордява, без да съди другите. Човекът с красива душа, с помощта на парите, ще създаде красиви събития в живота си. Парите обичат онзи, който появата им го прави по-скромен. Такъв човек с благодарност
и трепетно осъзнаване на щедростта на Вселената се заема да създаде в живота си това, което е искал да създаде. Парите обичат щедрите, онези, които могат да даряват и помагат с любов, без да очакват похвала. Такъв човек е изобилен. Давайки ги с чиста подбуда, той не очаква благодарност. Той го прави и го забравя. Той разбира, че от подобни постъпки именно на него му става хубаво, което означава, че си е получил своето. Парите идват и остават при онези, които могат да кажат не, без да се тревожат за собствения си отказ. Такива хора по принцип уважават себе си и своите ресурси. Емоционално зрелият човек сам решава за какво да харчи парите си. Той е свободен от чувството за срам и вина и затова не се поддава на манипулации. Парите обичат онези, с които е интересно, онези, които имат апетит към живота, онези, които се хранят с удоволствие, почиват с радост, работят със страст и риск и са отворени за новото. Парите идват като количество точно толкова, колкото имате план за тях. Тези, които искат силно да увеличат притока на материалните ресурси, първо трябва да поработят с плановете си за тях и със способността си да управляват чувствата си, отношението си към парите. Парите са мощна енергия. Този, който не е достатъчно силен, няма да може да издържи на нарастващите потоци от пари, преминаващи през живота му. Този, който иска да изпита по-големи висоти на изобилието, трябва да опознае себе си. Той трябва да се интересува от това как е устроен светът и да се научи да разбира хората. Парите винаги се намират от тези, които плащат сметките с леко сърце, плащат на другите и разбират стойността на това, за което плащат. Ако парите предизвикват много тревоги, тогава човек ще ги избягва, дори и да му се струва, че ги желае и че се стреми към просперитет. Изключително важно е да забелязвате какви чувства предизвиква във вас взаимодействието с парите и да избирате или променяте отношението си. С лекота идват онези суми, които се посрещат от човека естествено. Това, което за него е привично да получава, идва почти без никакви усилия. Действайте въз основа на тези истини и много скоро и неизбежно ще видите невероятни промени. Изпратете това видео на хората, на които пожелавате просперитет и разцвет. Когато пожелавате изобилие и късмет на другите, вие в този момент си го позволявате и разрешавате на себе си. Всичко, което правите за друг, вече е направено за вас. Прослушвайте го отново и го приложете в живота си. В момента вие променяте съзнанието си и се отваряте за нови потоци от пари. И вие все по-ясно ще виждате вашите нови финансови върхове. Никой и нищо не стои между вас и вашата цел, освен вашите ограничаващи вярвания за себе си, парите и природата на реалността. Благодаря, че ме изслушахте. С любов, Светлана.